Neshka trebaše da rješava, Lili ili Bianka? Lili ili Bianka? Но когато съобщиха на Бианка, че има вероятност тя да участва, от носа и потече кръв. Страшно важно беше това решение. От него зависеше изходът на цялото състезание. Нешка нямаше право да греши, защото след нея можеха да сбъркат и гимнастичките. Лили или Бианка трябваше да започне състезанието, а както го започне една българка, така го завършват и останалите. Това са минутите на големите проверки за треньора. Днешка работеше. Тя издебваше всяко свободно време и всяко удобно мещенче, за да тренира с Лили. Тя натовари Лили физически, за да освободи психически. И даде този миг, в който щеше да проличи, не сбърка ли нещо, като препочета Лили? Вижте как и бае. Thank you.
Оценката на Лили 9,95. Отличен старт. Но нека не забравяме, че това е само началото на едно голямо състезание.